кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Българската билиард федерация проведе общо събрание, в хода на което бяха взети основно решение, свързани с ръководния орган – Управителния съвет на федерацията. Президентът на клуб Бойбо Петрич, Георги Бошков, получи доверието за нов мандат председател на Управителния съвет на билиард федерацията в страната. Избра се нов управителен съвет, намалихме го, защото беше от 7 човека. Сега сме само 3, за да може да е по-практично и по-бързо да се взимат решения. Има нов мандат и на председателя, който е нов 5 годишен. В момента се опитваме да направим промените в търговския регистър, за да може другата седмица да приемем вече официалния календар, вътрешни правилници и абсолютно всички нормативни документи, които са по устав. Тоест календара е готов, но предстои той да бъде утвърден. Да, той е готов. Ще се проведат 7 републикански първенства през тази година за мъже. Почти всички клубове ще са домакини. Стара Загора, Варна, Бургас, Пловдив, Петрич, София. Така че просто трябва да го утвърдим, иначе е готов. Събитията и новините около Балканската билиард федерация, нещо, което е ново и беше в зародиш. Ми в момента подавахме документи за регистрация. 4 държави сме учредителите. България, Гърция, Северна Македония и Косово. Календара там също е готов. Ще бъде споделен следващата седмица в уебсайта. Направихме и нов уебсайт. Така че се надяваме до края на март там всичко да приключи с регистрациите. Ще вземе ли България ръководното място и в тази федерация? Еми, надяваме се, да. Има такива изгледи, но още пазиме всичко в тайна. Други държави има ли опция да се присъединяват към тази федерация? Да, идеята е ние да учредиме, да стартираме за първа година официално, защото 2 години правим турнири в Балканската федерация, но не официално. Има доста голям интерес, така че имаме предварителни предпоставки от Румъния и Турция, че също ще се включат, както и Албания. Сред държавите учредители, къде най-силно е застъпен този спорт? Ми, може би поравно е навсекъде. В Гърция има доста състезатели. В Солун, тук близките градове, също така в Косово, в Македония, България, горе-долу едно и също. Припомняме, че именно начело на Българската билиард федерация Георги Бошков успя да извоюва домакинство в страната ни на Европейско първенство по билиард за юноши, което се проведе миналата година в Петрич. Тогава в официално изказване президентът на Европейската федерация по билиард беше категоричен, че в лицето на колегите си от Българската федерация вижда добри и надежни партньори. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.